Намерете тихо и спокойно място, където няма да бъдете обезпокоявани. Седнете удобно с изправен гръб или легнете. Затворете очите си меко и позволете на тялото си да се отпусне. Започнете с няколко дълбоки вдишвания. Вдишайте бавно през носа, задържайте за момент и издишайте меко през устата. С всяко издишване усещайте как напрежението напуска тялото ви. Представете си как корени израстват от основата на гръбначния ви стълб, проникват през пода и навлизат дълбоко в земята. Вие сте стабилни, заземени, в безопасност. Пренесете вниманието си към сърдечната чакра, центъра на гръдният ви кош. Представете си топла, зелена или розова светлина, която пулсира там. С всяко вдишване тази светлина става по-ярка, по-топла. Повторете мислено. Сърцето ми е отворено. Достойна съм, достоен съм за истинска любов. Позволявам на любовта да влезе в живота ми. Усетете как сърцето ви се разширява, как стените около него меко се разтапят. Сега представете си усещането, не лицето, а усещането на това да бъдете с вашия идеален партньор. Как се чувствате до този човек? В безопасност, видяни, обичани. Усетете топлината, спокойствието, радостта. Представете си моменти заедно. Смейте се заедно за нещо обикновено. Разговаряте дълбоко и искрено. Тишината между вас е комфортна и пълна. Усещате докосването им. Нежно, сигурно, любящо. Не се фокусирайте върху външен вид или детайли. Фокусирайте се върху чувството на връзка, разбирателство, взаимно уважение и любов. Повторете мислено или на глас, бавно и с намерение. Аз съм любящ и достоен за любов. Привличам партньор, който ме обича такъв, какъвто съм. Любовта идва при мен естествено и лесно.
Отворен съм да давам и получавам любов. Вярвам в перфектния божествен тайминг на любовта. Благодаря за любовта, която вече е на път към мен. Представете си как светлината от вашето сърце се разширява извън тялото ви, като вълни, които се носят в пространството. Тази светлина носи вашето намерение, вашата готовност, вашата любов. Усетете как Вселената отговаря, как вашето послание е чуто и прието. Доверете се на процеса. Бавно започнете да задълбочавате дишането си. Помърдайте пръстите на ръцете и краката. Протегнете се меко. Когато сте готови, отворете очите. Носете това чувство на отвореност и любов със себе си през деня. Тази медитация работи не за да принудите Вселената да ви изпрати някого, а за да отворите собственото си сърце и да станете магнит за вида любов, който истински желаете. Практикувайте редовно, всеки ден или няколко пъти седмично. Любовта започва отвътре. Намасте!